Бели на ход, опитайте се да откриете кое е това уникално решение да направят реми без 2 топа. Етюд. Тактиката продължава след офицер А4, единствен вариант за белите да направят реми по форсиран начин. Нека да видим и ако черните избегнат да вземат офицера, какво се случва. Ако играят цар C4, това би било груба грешка, защото тогава белите могат да играят за победа чрез офицер B3, C4. Отново ставам страшно етюдно и красиво. Офицер А4 изглежда мат, черните са длъжни да прикрият. Вземаме, това пък е вилица. Забравяйте, че старта на партията бяхме без 2 топа. Ако цар Б7, то вземаме топа с шах и тук имаме офицер в повече. Дали ще успеем да го реализираме? Нека видим набързо. Разменяме максимално, влизаме в пешчен еншпил, контратакуваме пешка Б за пешка А, вземаме и следващия план е напълно елементарен. Белият цар просто е завзел пространство и е доста по-бърз от черния и произвеждаме дама много по-бързо от пешка Хаш. Нека все пак видим и какво се случва при цар D7 отстъпление Б по А. Тази пешка плаши да бъде произведена, затова черните нямат време да вземат офицера и да бъдат в квадрата на пешката. Вземайки, бутаме и произвеждаме. А ето го и ремито. Цар по А4, Б3, С4, цар С6, Д5, Е6 форсирано реми. И не стига, че сме без 2 топа, но си жертвахме и 2 офицера. И тази партия завършва реми. Това наистина е етюдно, защото в реална партия е много трудно да се получи да запазим всички 8 пешки на бели и 8 черни пешки. И да бъдат блокирани по този етюден, но много красив начин. Надявам се забавлявахте с този етюд. Следвайте ме за още такива уникални примери.